И здравейте хора, сега сме на плажа ни. Даниела? Да. Тони е тук с нас. И буквално седим. Тук седим, има местенце, седяхме. И си четохме книгите. Си четохме. Почнахме да слушаме музика. И добавям Тони вече като менеджер, че той вече участва в канала в YouTube ни. И я казах, да ни си пълно фон, защото е с някакво нейно гадже. Те ми изгледат на 13-14-15 години, което е много зле. Някъде на 15. Да. Постоянно почва много бай пясъка, особено по обяд. И то... Да. И то само идва така при мен, искам да ми вземат и защото ще го забие един голям шамат. Да, просто... Ужасно. Да, и ние сега сме тръгнали да го търсим, да си поговорим малко с него. За това просто, като си имате гадже, не се опитвайте да го покажете пред някакви други хора, че ще имате гадже, като сте много важни и така нататък. Това беше всичко от нас. И това беше чао!